Времето е идеално за поемане на рискове. Ще разбия всички рекорди. Трябва да се изкачваш и спускаш, за да избегнеш паяжините. Пилотирай като Макс, ако можеш. Обичаш риска, а? И аз, загубилият, ще изчисти дрона на победителя. Съгласна? Добре, става. Най-добре се приготви да полираш. Всички по местата! Тренировката започва! Играш мръсно, а? Ще видиш! О, не! Внимавай! Гледай да почистиш и кабината! Активирай щипките! Гнездото е точно в този тунел! Маророн няма да събуди стражите, стига само да не вдига... Махни се от пътя ми! Какво казваш? Съжалявам, не те чувам. Вижте, обединиха се, за да ни победят! Сладури! Оро, удари ги! Макс, внимавай отдясно! Ще ги разбия!